Да. Тази картина... Пано. Той го обезил. Гоблен. Да. 40-та година го е правил. Бил в затвора. 40-та година. Ето я вижте. Да. 1940 година. Да. Ние за тебе се борихме, ние за тебе ще умрем. Македония. Македония. Да. Македонецо, бъди и верен син. Да. Това е татко Бродерия, Гоблен. Иван Пандев Личков. Пипни го. Пипни го да видиш. Той го е весел. Иван Пандев Личков. Да. На личката, то от Просвещянин, не от Просвещянин, тук от Зърнево. Татко му от Зърнево, майка му от Долно Бродилия, от Горно Бродилия. Да. Сети ли са? Светих се, да. Да. Живи здрави. Той беше, бил учител. Да. В Банско починал, там е бил. Да. И жена му била учителка. На 19 януари 22 година е роден. По-голям от татко. Да. По-големи са тия. Моята майка е тогава 22 година. Вие от тук ли сте си? Аз съм роден в Гърция. Да. Как се казвате? Мирчев. Мирчев. Къде живеете? Горе при Супера. Да. Сядайте. Заповядайте. От аз много чуем погребение, тази руска махничева. Да. Ние сме конци. Седните да го почерпим нещо. Няма да черпите нещо. Защо? Сега, оти, той каза ангел. Се видяме с ангел. Не, чуем се по телефона. Да. Оти аз много на погребение. И тези документи да ги даваме да ги снимат. И нищо не става. И сега, аз съм бил български войник, не като българин, а като македонец. Така? Тук пише всичко. Да. Това са документи. Ето, Да войник. ги снимате, да. Ти видяла ли си военна книжка? Бай Георги! Да. Войник като си, как те снимат? С войнишка шапка или с шапка или без цивилна снимка? Като войник. Ами се шапкаха. Така. Кажи му какъв съм снимал тук аз. Тук е сниман като цивилен. Цивилен. Да. Ти става ли такъв войник български? Така е. Сега, ето, насякъде, чакай сега, ушата ли се взимах? Долно роди Гърция. Во Гърция сте роден? В Егейския край. Во Егейския дом. Егейския. По кое место? Долно Броди. Ано Вранду. Да. Ано Вранду, тук до Близко. Тие тројцата што требаше да дојдат во Скопје со Долно Броди, што не ќе да дојдат, што чука со тарабуките. Се сеќаваш? Да. Така, ето сега тази книжка. Войник ли съм или съм цивилен? Как може така българската... Да, много е убаво. Много. Това е подробно, се мали. Бай Георги, Да. няма подробности. Цял живот намъчат. Еми така е. На нас се падна най-лошия дял. Най-лошо да живееме ние. Еми какво да правим? Ама някои пък от тях умряха отдавна. Гледай сега. Ето се, удостоверение. Тук на... Така. Ето пак. Долно Броди, Гърция. Не пише България. Долно Броди, Горно Броди, като са близо там. Ето сега тук пише. Пак. Долно Броди, Гърция. Не пише България. Ето сега това трудова книжка. Аз забравих хвата в колата. Ето тук се пише. Долно Броди, Гърция. Име да Славчо Мирчев. Долно Броди, Гърция. Македония. Македонија пише тук. Не пише България. Ова сега што му доаѓа? Работничка книжка. Трудова Трудова книжка. Да. Дайте го. Това са документи, когато правяха... Која година е тоа? 40? Това, сега, коя година? 59-та май. 59? Или 60. Чакай, сега тук пише. Ясно. Ще взема очилата. 20 април 1061. 61. 61, Да, така. 61. Ето така. Така. Свидетелство за свето кръщение. Долно Броди, Гърция. Неврокопско околие. Да.
Това удостоверение, първи клас, къде минаваш? Първи клас. Народност. По народност македонец. 52 ли, 53 ли? Тук някъде трябва да има. 51, 52. Значи одова е издадено от Бугарија, практично вика македонец по народност. А няма народност македонци. Да. И с професора ще говориме и каза така. Как може, казвам, България правят вчера, онен ден честваха Съединението на България. Да. Мисия и Тракия. Пият песни, пък хора няма. Пият песни, пък хора няма. Това какъв е друг документ? Това е друг документ, чакай с нещо да видим сега. И това е нещо, ovo е много добро. Това е Неврокопска басма. Гоце Делчев, Неврокоп. Долно Броди, Гърция, Македония. Кой как му шкимни? Ба Георги, Да. палачинки и хапнаха да палачи. Еси да папашче пак. Сега мен ме интересува внуците ти какви се чувстват и децата ти. Гледай сега, моите деца като маленки, вика, какви си македонци. Дъщерята е сега вече 42 години. Всички като малки, те си казаха, че сме македонци. Сега, те още работят, дата учителка, снахата в съвета, само там. И сега, малко на тях ми е неудобно, че аз... Какви се чувстват? Какъв дух се поддържат? Те духа ми е, какъв ми е, какви сме ние? Не може да се пише. Знаеш как ми казвам аз на тия, които казват, са българи, а татко му и дядо му и прадядо му са един от драма, другия от Серес. Да. Значи, в винение на масата, казва, значи, майка ти е била с някакъв българ, ще казвам, да станал българ, ще казвам. Значи, татко ти, дядо ти и прадядо ти са македонци. Не можеш да бидеш бугарин. Как станеш българин? Майка ти е спала с някакъв българин, казвам да станеш българче. Така е. Така ли, бай, Георги? Ама се, за мен е точно така. Не може да другояче. Така е. И аз взимах такова. Аз съм напечатал картата на Македония. Да. Аз не ми пука на мен, аз не хареса жия. 10 години изкарах. Ние ни даваха да слушаме песни македонски. Не ви дава я? Не ни даваха. Ви забранува я? Забранува. Аз карам рейс. Ние се Плочи. заключвахме вратата. Заключвахме. Тук имахме Презета вам. такова. Графон. Радиографон. И от Македония татко отиваше на събор там и донасяше плочи. Да. И заключвахме долу вратата, за да си слушаме македонска музика. Хората се страхуваха, не ни даваха да пеем македонски песни, да не слушаме македонска музика, пък каква да слушаме? А сега слушат. Сега слушат аз всички. бех, не, тогава само тук нашия окръг забраняваха. Сега аз като бях, бай Георги знае, на рейсовете на колите пишеше бълла с голями букви такива от боя, устрим на капаците, отзад на капака и номерата си. И като вари по България, не ти казва някой, ей, българец! Сега да казва македонец. Македонец. Знаят, че сме македонци. Само тук за нашия окръг беше забранено да слушаме македонски песни. Да ги пускаме по радио, да сме долу рейса жия. Имаше прояви. Понякога, като отивахме на училище, били сме в прогимназията, и на една сграда срещу училището пише: "Де е Гоце, де е Даме, да ни развеят македонско знаме." И ние това го прочетахме. Всички после го замазаха с вар. Нали? И имаше си епизодични прояви, обаче по-смелите момчета това го правеха, хората се страхуваха, защото режима беше страшен. Просто страшен. Къде бе, ние като в това учреждаваме, тук на това време на Мелник, винаги наспираха проверки по 5-6 пъти, полицията спира, къде вървим, какво правим, да нас забавят, да закъсняваме на Мелник на събора. Сега вече малко Егейско още е така. Когато ме назначаваха учителка, тук в Гоце Делчев, аз съм учителка начална с висше образование, ми казаха така: "Назначаваме те не защото си Докимова." Значи Докимови нямат право да имат хубава работа, да са в Гоце Делчев. Моята майка беше учителка в едно помашко село през целия си живот. Влезните ли Корница? Корница. В Лъжница. В Лъжница. През целия си кара с рейсата и казвам. Автобус имаше в понеделник и после в събота. И аз съм живяла при нея, защото нямаше как. И пеша сме ходили през Сушица. Тук да през нашата да бъдат. Тогава оттам минаваше пътя.
Така е. От Бледница, Кошница и Лъжница, от тук ми даваха. Не може да идат, нямаше тогава, на времето нямаше път от Алдан да се движат. Беше по-далече, тук непряко. Значи, ако си македонец, нема добра работа. Не заслужуваш. Трябва да си партиец. Докимови нямат право. Назначаваме те не защото си Докимова. Няма значение, че се завърши светличие. Да. Бог да го прости, бай Радко работи на 10 години в Циповето. Да. Как пише за него еврейчето? Да. Евала на него. Ама той е еврейче и той беше в групата. Да. Бъде сме говорили? Бъде сме говорили с него. Ние работиме 10 години заедно в Лярното. Съда, когато го изследва Смадргалев, абе каза ти еврейте толкова турба стори. Първо вика, аз съм македонец, тогава съм евреин. Така му каза. Бай спас писата. Беме шофьори пък в дата с него. С Гошо писата беме пък колеги. 10 години изкараме в рейсовето. В Текиесто беме. От Текиесто после отидаме. Смело момче беше много. После отидаме в Дапа. В Циповото пак изкараме. И за Пасо писата бай спас Бог да го прости. Той пък беше. Нямам върха. Беше върха за тази работа. Но сина му пък стана полицай. Когато, вие знаете какво случва в Благоевград, това стана за 100 чората. Да. Трябва да има някой виновен. Кой обвиниха на Пасо писата сина? Сега, аз искам да те питам, как стана той... Мен не ме назначават за учителка, пък него го назначиха в полицията. Пък баща му съден. Как стават тия работи? И беше... И другото е било Белене. Как става? А кажа? Кажа ми ясно. Иначе бай спас. Той дума не даваше за българин. Той... Бай Георги знае. Той не. Това някакси не знам. Дали е учил, дали е бил кадърен. Не знам. По кадърност в България не назначават. Не знам. Иван Пандев-Личков. Иван Пандев-Личков. Сещаш ли се, бе, татко, за него? То не е един и двама. Знам, бе, се това отдавна. Така Той е бил учител по физкултура и жена му от Банско. И там отива да живее. той е живял в Банско, татко. В Банско е живял. Жена му оттам и той е живял в Банско. Майка му, татко му е от Долно, от... Това е семейството на баща ми. 12 часа. Бащата, майката, голямата сестра, баща ми и малката му сестра. Майката и бащата много прогресивни хора. Майката от много интелигентно семейство. Бащата бил предприемач. Тя беше образована. Дядо ми не беше с образование, пак беше грамотен, обаче много будни хора. Велика. Това е сестра. Сестра Мария. Това е чичко Георги. И сестра му Кипра. А бащата Сотир. Това е чичко татко му Сотир. Сотир. Това е чичко Георги. А това е на майка му, когато са дошли от Горно Броди. Майка му, баща му, Мария. Тази Мария, нейният баща. И това е брат, на него жена му починала. Баба ми е била на 9 годинки, когато е починала майка, и бащата са жени по-късно повторно, и това е брат. Полубрат. Да. Баща и Георги. А овде? А това сме ние. Това е майка ми, баща ми, и това сме ние с сестра ми. Това съм аз, това е сестра ми. Колко сте лични. Така. Какви са тези вълна пък? Нашия бай Димитър, той си, нали, нашия... И аз самагате, казва тук, вие как сте дошли, казва, от надолу, казва, тук на нашите земи, казва, вие ще ми командате кое да. Вътре в ресторанта ги направи так пережан. Че да не говорим, той ми говори на нашия македонски. Вие бехте на Естровалта? Бехме, да. На манастира? Не отидохме на манастира. На манастира, влезете вътре в манастира, като влезете вътре в храма, македонското знаме. На хвода на църквата, на земята. И питаме сестра Георгия. Казвам, македонско знаме, но е гръцко сега. Отиваме от Гърция за Битола. На границата нямаше гръцко знаме, а македонско знаме. Ето бойка.